Добър вечер, уважаеми зрители! За пореден път ви казвам здравейте от малките екрани, независимо къде ме гледате, на телефон, таблет, телевизор, PlayStation, също на PlayStation, пак на телевизор. Както и да е, аз съм Зинк, тук до мен, разбира се, моята прекрасна колега именно Ален Мол, с Hello. Която ще ви прочетем новините за тази седмица, като преди това, разбира се, ще се опитаме да проведем някакъв супер окорд разговор, в който тя винаги отказва да участва. Това да. Как се чувстваш, Валя? Отказвам да участвам, без коментар. Според тебе, каква е разликата между пастет и лютеница? Много голям месото в пастета. Нали? Че има дроп. Да. А вие, уважаеми зрители, гледали ли сте всъщност, хапвали ли сте домашен пастет? Аз лично, за първи път, хапнах студентските ми години, истинските ми студентски години, в първи курс, когато учих в Софийския, и отидох при мои колеги, които бяха в студентски град. Защото за мен да си студент означава да си на общежитие. Нали? Тогава изпитваш на 100% студентството. Тогава ме бяха поканили. Една колежка ни беше събрала всички, пък нейните съквартирантки бяха поканили техни. Бяхме 40 човека в отврат. Едно помещение, колкото е студиото. Отврат. Коронавирус. Да, смисъл, хапваш, пиваш, до тебе се бият, там правят секс. Там е много приятно, разбираш. Тогава е много готин човек, by the way. Това е много тъжна история. Защото момичето почина. Извади домашен пастет. И го пробвах. Ама не с моркови, чушка и сирене, нали? Домашен пастет от черен дроб. В буркан, такъв голям като затрошия, беше направен. Тоест, дали беше някакъв такъв алкохолен глад или просто беше супер вкусен, ма няма как да е бил алкохолен глад, при Сочи беше 12 примерно вечерта. Не, напрасна рождения ден на неговия юбилей, като стана на 18, ако знаете какви неща се случиха тогава. Не знам кой даде тази кретенска идея да яде майонеза с рибатон. Ето, това е типично японско нещо. Да, но ние прекалихме. А, ясно. Бяхме взели примерно празе 1 килограм. Да, рибатон, примерно, е такава, като ламарина за сирене, разбираш. И яко халеман или халманс, не знам точно, никога не се зачитам правилно. Абе, защо имам толкова въздух над мене, бе, бате? Защото си отпуснал. Сега искам да ви кажа, че е време всички готини хора в чата да ударат по едно сърце за господин Тенкс, който дигна левела вчера, ако не сте разбрали. Точно така, на 15 септември, за да отпразнува и първи учебен ден на повечето от вас. Затова очаквам сега да взривиме. Точно, ето, точно така. Харесвам, когато има позитивни и готини пичаги. Та така, господин Тенкс, от името на целият екип на Gplay TV, от който сте части вие, ви желая безсмъртие. Много здраве, много усмивки и всичко да е по 2, а скоро по 3. Деца вика. Дойдох си бе, чош не сте почнали да висипе на питие. Ще сипеме питиета после. Да, дойдох, който се е погрижил. Та така, готини хора, общо взето, истории много забавни. Буквално тая вечер никой няма да я забравя в живота си. Това е с пастета, да. И 40-те човека. Да, наистина бяха супер много. В смисъл, наистина неприлично много. А то е... Аз продължавам да твърда, че този човек, който се е разписал на документа, който разрешава да живеят 4 човека в това помещение, или 3 дори, е престъпник. В смисъл... Значи, представи си, наистина е точно толкова голямо. Входа е ето тука. Единственото нещо, което имаш преди тази врата като помещение, е едно коридорче, което е ето толкова голямо, и една баня с туалетна, комбинирана. Mm-hmm. Но не като тази дълга и голяма, ами представи си наполовина. Да, ето да се къпеш и, върху кенета. Да, кенета. И общото помещение е това. Тук имаш едно легло, тук имаш 2 легла, и там където е този ъгъл, по принцип леглата са тук и там. Ама те си си направили. А, реално да, те си ги направили и са ги изместили тук, за да може да са като пейка за масите. И там си сложили шкафове, за да може да си го обособят като кухненско боксче. Да. Това е. И един огромен прозорец имаш, през който, нали, обвисли, всеки хвърля всичко. Което е тъжно. Тъжно. Да. Доста.
Това е. Но пък е. Но пък са такива незабравими спомени. В смисъл, честно казано. Няма да забравя никога. Честно казано. Радвам се, че не съм била на общежитие. Защо? А, аз пък съжалявам да ти кажа честно. Представи си колко е яко да си студент и то в друг град, не в, так, в този, който си. В смисъл, в този, който си роден. Примерно, аз съм от София и за мен беше минус това, че бях студент в София. Примерно, щеше да е мега по-яко, ако примерно бях студент в Търново. Holy shit, братле! Не, не. Holy shit, какво ще я да си направя? Далече съм от тези неща, знаеш. Мен баща ми е разправил, той е завършил военното училище в Търново. Такива истории абсурдни. Аз съм такъв, това не е възможно, баща ми. В смисъл, тук вече ме фащаш за рибок, ми обясняш. И той чак малко. И набира някакъв на високоговорител, ало, да, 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 о, бате, ти си, ае, о, о, и аз съм такъв. Вие сте били олигофрени. Вас си трябва да ви бият с пръчки и той, да, биха ни с пръчки. Но както и да е, няма никакво значение, готини хора, време е да набием и новините, за да могат по-бързо да си отидат, за да дойде, разбира се, момента, в който ще говорим за турнират или по-скоро квалификацията, която организираме ние от екипа на Gplay TV за турнират по Counter-Strike Go Offensive или CEE Champions. Като веднага след това ще си говорим за най-новите неща от AMD, като за финал ще играем Fall Guys. Общо това е предаването на Gplay TV до края на тази вечер. А сега започваме с първата новина, а именно, че CSGO Rio Major беше отменен, за съжаление. Бам! ESL и Valve обявиха, че CSGO Rio Major 2020 през ноември е отменен поради пандемията от COVID-19. Valve обясни, че ще спрат с планирането на мейджори, докато най-малко локалните LAN състезания RMR не бъдат безопасни за провеждане по целия свят. До тогава ще продължават да се провеждат онлайн RMR събития. Компанията също се възползва от възможността да се обърне към скорошната новина, че множество CSGO треньори са използвали спектатор бък, за да мамят на турнири. Ето и становището им. Всички отбори, които са били дисквалифицирани за експлоатация на тази грешка по време на RMR събития, ще имат нулирани RMR точки. Също така смятат и да ограничат треньорите за в бъдеще, което на практика е доста тъжна история, поради проста причина. Даже много ми се иска, ако някой от вас е достатъчно запознат и е тук от София или има възможност да дойде тук до студиото, с удоволствие бих направил една дискусия с някой или някои от вас на тема този бък. Защото той наистина, според мен, е огромна вина на Valve, на Valve Software, а не толкова на самите треньори. Общо взето, накратко за тези от вас, които се чудят за какво им говоря, във всеки един матч, когато отбори играят онлайн в даден турнир, дори в LAN турнири, самият техният треньор е като спектатор, но той няма право да спектейтва нищо повече от играта на отбора. Да, от играта на отбора. Но благодарение на този въпросен бък, той може да бъгне така камерата си, че да застане на дадена позиция от картата, разбира се, от тази част, от която са, нали, съответно терористи или контртерористи на неговият отбор, и да я гледа. Тоест, това си представете, че просто все едно имате камерата на Cypher от Valorant, или просто той може да гледа тази позиция и да казва дали има хора, дали идват там, дали се мятат някакви бомби. В смисъл, това е супер голям адвантич, особено когато говорим за толкова високо ниво. Въобще, нещата са много скандални с този бък. Много големи треньори улетяха, децевик, благодарение на него. А кой знае още колко са се възползвали от това нещо. Даже няколко от ситуациите са били в големи отбори, като Made in Brazil, и като казах за тях, всъщност отборът им в момента е буквално разпаднат, няма нищо общо с оригиналната петица. Fer, Taco и Zeus напускат организацията с цел, нали, освежаване и подобряване на успехите, защото те определено не са това, което се очаква. В момента, в който мисля, че те се ребранднаха на Made in Brazil. Но както и да е, това беше новината за CSGO. За всички фенове, съжалявам, и на мен ми се гледа Major, и на мен ми се гледа CS от най-високо ниво, но за съжаление ще трябва да изчакаме и да се помолим на там, в каквото вярваме, този COVID-19 просто да отиде и никога повече да не се връща, и да бъде най-лошото нещо, което се случва и от тук
нататък всичко да бъде прекрасно. Или поне да не бъде толкова мащабно, да ядам, в смисъл. Буквално смазат супер много неща това. Еми, само се замисли. Е годината. Да, не, само се замисли, примерно, какво е да си един боксьор в тая ситуация. Какво е да си един тенесист? Какво е да си такъв, който играе някакъв сингъл спорт? Или такъв, който се готви за Олимпиада? Те, нали, отмениха? Няма, да. Цяла година или 5 години, или цял цикъл 5 години или 4, там си се трудил като звяр, братле, и накрая някакъв вирус идва и ти казва, брато, утре ще чистиш улиците. Еми, какво да ти кажа? Тъжно. Такъв е живота. Но! Има и хубави работи. Да, че Assassin's Creed Valhalla ще излезе със седмица по-рано. Първоначално трябваше да излезе на 17 ноември, но Ubisoft измести датата със седмица по-рано, а именно 10 ноември. Това се случи, за да съвпадне всичко с пускането на новите конзоли. Заглавието ще се появи на компютър, PlayStation 4 и Stadia в същия ден. По този начин RPG-то ще има повече време светлината на прожекторите, докато се появи най-чаканото заглавие за годината Cyberpunk 2077. Чакай, че тук ми се сърда, че не обръщам внимание на чата. Але, мол, ако се видим, може ли да походя с теб в посоката, в която си тръгнала, за да си говорим? Какво? Това ти го пише XD Прозорец Killed You. Прозорец? Да. А, ми. Добър вечер, Наталия, счито и на всички готини хора в чата. Бекъмче, респект. Много се кефа, защото като гледам вече чата, едно поне 50% не са просто никове за мен. Не, да, което вече е готино. Можеш да ги свържиш. Росен Георгиев, добър вечер, чат. Добър вечер, Росене. Хората си мислят, че имам червен тен на лицето, аз просто съм с разбита имунна система. Давай следващата новина. Така! Ех, майко, Иво Змея е тук. Иво, помежду другото, е страшен печал. Така, следващата новина. Нинджа отново е ексклюзивен в Twitch. Даже го гледах. Па! Не се шегувам. Гледах как играе в Valorant. Много е слаб. След затварянето на миксер, Тайлър Нинджа Белвинс, т.е. Блевинс, извинявайте, направи няколко стрима в Twitch, но без официално завръщане към платформата. Сега той обяви, че е подписал няколко годишен договор за ексклюзивност към тях. Стримърът сподели, че изборът е бил труден и имал отнело време, но от компанията са му дали голяма подкрепа през цялото време. Условията на сделката не бяха разкрити, но вероятно са били щедри. Или просто не е имал по-добри. Възможно е. Най-вероятно. Честно казано, наистина гледах няколко рунда, в които играше някакви скримове на Valorant. И честно казано, за първи път го видях в такава светлина и припознах себе си. Той буквално повече се изнервяше на нещата, които се случват в играта. Не беше приятен за гледане. Мисъл, legit. Не беше приятен за гледане. Първо, че беше... Много го убиваха. Второ, де да знам. Някакси качели беше такъв фрустриран от нещо. Не, най-вероятно. Не знам. Не играя компетитив игри вече. На мен, Тариус, че на мен, помежду другото, нинджата ми беше много приятен да го гледам, когато играеше PUBG. На мен лично, сега мога да ми скочат всички фенове на PUBG, всичките трима, които са в чата, могат да ми скочат, защото за мен Нинджа беше най-добрият играч на PUBG, най-интересният, който мога да загледам. Играеше точно наравно агресивен към пасивен, което е общо взето моя стил на игра. Нали, този, който ми допада, нали, не моя. Но Fortnite не. В смисъл, не мога. Ими така. Fortnite просто не я харесва. Следващата новина обаче е, че Electronic Arts ще преименува Origin. Само месец след оттеглянето на Origin Access, Electronic Arts разкри, че името Origin ще изчезне изцяло. В интервю те споделиха, че новото име на лаунчера ще е EA Desktop App, като старши вице-президентът на компанията каза, че ребрандирането е част от по-голяма стратегия, насочена към Electronic Arts. Чрез създаването на обща и последователна марка, която е съсредоточена около EA и това, което EA означава.
Да, много се кефан, хората от чата са супер активни, by the way. Нинджа се зарази от болестта, наречена пари. О, човече, ако знаеш колко хора са заразени от тази болест, бедна ти е фантазията. Така е. Направо ти е бедна фантазията, тя е като COVID, даже е по-гадна. Там няма тест за нея. Ти го виждаш, чуваш, сигурен си. Усещаш го даже. Да, направо е и не знаеш кога вече ще е изкъртило. Но пък най-хубавото, че има ясни симптоми винаги. Да. Нали? Не, няма как да ги сбъркаш. Така. Време е да ви кажа една страхотна новина, като един фен на шведската култура, на шведската маса, на шведската... Така. Музика. Аба. На шведските автомобили и, разбира се, на IKEA. Така. Следващата новина наистина е свързана с IKEA. Asus, Republic of Gamers и IKEA се обединяват. Да, колкото и абсурдно да ви звучи. Бам! Точно така, новината е следната. Предстои интересна колаборация между производител на хардуер за компютри и такъв на мебели. Линия от достъпни гейминг мебели, проектирани от центъра за разработка на продукти на IKEA в Шанхай и дизайн центъра на Asus в Тайпе и Шанхай. Все още няма подробности за това какви ще са бъдещите изделия, които ще бъдат свързани, но спокойно може да заложим на стол и бюро и маса. И аз това щях да кажа като предположение. Линията от гейминг мебелите ще бъде пусната в Китай през февруари 2021 година и след това постепенно ще се появи и в други региони по света. Аз залагам, че ще бъдат добавени още много лампи, които ще имат, нали, лампи, да. RGB и други интересни неща, като готини кози възглавнички, картини, които се сменят... От тези 3D-то ли, да, примерно? Не, такива като дисплей, сещаш ли се? Ага, да. Като лифчетата, лампите, но такива, които си сменят образа. Да. Като фото рамки. Да, такива... не работиш тайно в... Де, това се ми предположи. Центъра за разработване на продукти на Asus. Дай Боже да ме наймат. Ако може да говоря на шведски, би го казал да ме разберат. Честно казано, това е... Шегата на страна, дизайнерите, интериорните дизайнери, с които IKEA работи, много ме кефи техния стил. Буквално има в IKEA много малко неща, не ми харесват. Да, и аз съм така. Мисъл, и така са направени, че... Черен гардероб, например. Да, но така е направено за всеки един. Ти ще го оцениш като човек, който е завършил това. Да. За всеки един има да влезне вътре да си хареса нещо и нещо, което да не му хареса. Тоест, нещо, което да подчертае афинитета към нещо друго. Примерно, на мен може тая маса да ме накара да купа тази до нея, а при теб да е точно обратното. Да. В смисъл, това имам предвид, че симбиозата там между самите продукти е много... Няма празно, нали? Много рядко се срещат слаб продукт, който буквално не се продава. Шраут беше най-добър на PUBG, но Ninja беше най-забавен като контент. Абсолютно съм съгласен с тебе. Шраут... Всъщност продължавам да твърдя, че Шраудеца, конкретно на PUBG, имаше много странни движения. Много така, никога не му се виждаше лявата част на... Ти не го ли подозираш? Да, аз подозирах, че според мен той имаше някаква програма, в която просто знаеш откъде му идват. Сега, дали ги е виждал през стените, но знаеш откъде му идват със сигурност. Така, атака, зинк, шведско и шведки да има. Бате, видите, ти си моят човек. Аз винаги бих споделил маса с теб. Независимо дали е шведска маса или шведска музика. Или кола. О. XC40, бате. Ма тия пичове от Мотофлой са забравили парите. Там са според мен още преди инфлацията. 10 000 лева за тях са нищо. 50 000 лева са нищо. Не ми така говоря за друго, освен за 90-ката. Моя. Така, приключвам с Асуса. Бил шведска тройка, не е това, което си мислят всички, а когато трима шведи се напият и се подпират пияни един на друг, когато се приберат. Абсолютно съм съгласен, ти за какво си мислиш друго? Да, то друго няма като значение. Да, общо взето и шведите са най-тежките имари. След българите. Абе, PewDiePie не беше ли? Швед. Да. Да. Беше. Да. Все още е най-вероятно. Школ. Да, още е швед. Да. И като стана дума за PewDiePie, го свързваме с хорър игрите, го свързваме с Амнезия. Да, честно казано, да, той така май си стреля в косата. Да, дете, всичките по това време, като
Така почваха. Именно става дума за Amnesia Rebirth, която ще излезе другия месец. Как? Rebirth. Rebirth. Робърт. Не, не Робърт, Rebirth. Найджел Робърт. Не. А как? Rebirth. Дай малко акцент, моля се. Само заради зрителите. Какъв акцент? Е, акцент? Карай, опитай се да го кажеш по-адекватно. Rebirth. Не знам какво искаш от мен. Чак, прас, моля те. Дай ме мене. Сега ще ме имитира. Рибър. Рибър. Отивай да чистиш улиците. Отивам да чисти улиците, момчета. Моля ви, началник, само не ме би. Ще си помисля. На ръка или с машина? На ръка. На ръка, точно така. Така. Давай. Студиото обяви датата на излизане с трейлър, в който ти излизат какво ще се случва в алжирската пустиня, къде ще се развива действието. Amnesia Rebirth е изцяло нова игра, създадена приблизително 100 години след събитията в Amnesia The Dark Descent. Тя ще проследи приключенията на Таси Трианон, която ще се събужда сама и с амнезия в пустинята. Героинята ще трябва да разбере какво се е случило и ще осъзнае, че гладът и жаждата не са единствените неща, за което трябва да се тревожи. Заглавието ще излезе на 20 октомври и ще може да се играе в Steam, Epic и GOG. Благодаря ти, Infection, благодаря ти, Валя, че за пореден път прочетохме новините на Gplay TV и ги направихме 100 пъти по-забавни, отколкото биха били. Според мен. Според мен. Така, искам да благодаря на всеки един от вас, който изгледа и се почувства обогатен от тези новини. Сега обаче Gplay TV продължава с доста интересни обявяваници, които ще кажем заедно с Дон Кики, свързани с квалификацията, която организираме за CEE Champions, подкрепена от Intel. Да, това е CSGO турнир, а веднага след това се прехвърляме към една доста по-различна и хардуерна тема, където ще си говорим за най-новото от AMD. Там господин Тенкс и Дон Брутар ще ни разкажат какво брутално трябва да очакваме от AMD, или пък не чак толкова брутално, защото май се оказа, че Nvidia 300 серия не е толкова брутална. А пък за финал ще играеме падащите момчета или Fall Guys. Пропадналите пичове. Пропадналите пичове е най-добрият превод на български, който съм чувал. Сега обаче Gplay TV продължава. Благодаря за вниманието.